Здравейте, аз съм доктор Радослав Тошков. Това е каналът ми. Това е мястото, където ще следите новости в медицината. Това е мястото, където ще чуете нови интересни подходи в диагностиката. Това е мястото, където ще разберете за нови хранителни добавки, за интересни подходи в храненето ви, как да се справите с конкретен проблем. Абонирайте се за каналът ми, за да не пропуснете нито една от седмичните горещи теми за медицината.